Работата им е да танцуват. От септември в Dancing Stars звезди се учат да танцуват. И така започвам да задавам въпросите на дамите в трети кръг. Те са сами и така, момичета, говорете свободно, каквото си искате. Даниела, първа си чу въпросът. Кое от качествата е по-скоро женско, отколкото мъжко качество? Отмъстителност, сантименталност или суета? Отмъстителност. Е по-скоро женско качество, отколкото мъжко. Спокойно, няма проблем. Чуй внимателно. Кое от качествата е по-скоро женско? Бихме го нарекли женско качество, отколкото мъжко качество. Отмъстителност, т.е. да бъдеш отмъстителен или отмъстителна. Да. Второто, сантименталност, да си сантиментален или сантиментална. Или суета, да си суетен или суетна. Кое е по-скоро женско, отколкото мъжко качество? Отмъстителност, сантименталност или суета? Това е второто. Сантименталност. Да. Добре, благодаря ти. Илиана? Суета. Суетата? Да. Що си мислиш, че мъжете не са суетни? Жените са по-суетни от мъжете. Абе, напоследък, не знам. Диана? Сантиментални. Отговаряш сантиментално. По-скоро сантиментално. Добре, има логика. Да, и Диана отговори също, така че има логика. Добре. Въпрос номер 2 и Илиана, започваме с теб. Допустимо ли е в секса, извинявайте, момичета, че питам за секс, да присъства известна доза агресивност? Не е допустимо. Само ако и двамата партньори са съгласни на това нещо, или разбира се, че да. Как по едно шамарчика си шибнем така? Само ако и двамата партньори са съгласни. Добре, приехте отговорът. Диана? И аз така мисля. Само ако двамата са съгласни. Иначе то не може по единия да не иска, другия да го шамари. Не става. Даниела? И двамата ако са съгласни. Добре. Въпрос номер 3. Диана, ти си първа. Как ще се почувстваш, ако в редки случаи партньорът ти ревнува? Тоест Марто те ревнува. Къде беше то сме? Къде беше то след така? Нещо стана там. Така. Или колко ще се беше? Що закъсняваш нещо? Малко ще си нервна. Ще се изнериш малко от тази история, че те ревнува, Мартин. Второ, ще бъдеш обидена. Моля, ти ме ли ме ревнуваш? Или третият, ще бъдеш поласкана. Значи, що ме ревнува, значи ме обича, значи... Малко нервна, обидена или поласкана. Ще бъдеш, ако мъжът ти изпада, Мартин изпада в ревност. Поласкана. Поласкана. Добре? Иляна? И аз. И ти поласкана. Вие ги мъчете, мъжете ги пържете на огън, па поласкани. Даниела? И ти поласкана. Браво, бе, не ме се срам, големи момичета станали. Въпрос за 25 точки. Дария, ти си първа, чуй въпросът. Момичета, дано сте внимавали и броили и така нататък. Колко чифта обувки има Митко? Един, два, който го носи или... Колко чифта обувки има? Колко вида обувки има? Чифта? 2. 2 вида обувки. Добре. Иляна? 5. 5? Диана? Като видове или... Абе, чифта, бе, чифта. По 2, по 2, по 2. Обувки, един чифт. Точно обувки. Ма ти фащаш логиката на само обувки, като моите, смисъл официално. Да. Обувки по принцип, бе? 3. 3. Добре. Благодаря ви. Следва четвърти кръг. Ето ни на четвърти кръг. Момчета, успех, метаче, започваме с те. Първи си чуй въпросът. Кое от качествата, които ще изброя, е по-скоро женско, отколкото мъжко качество? Да. Тоест, притежават го повече жената. Суета, отмъстителност или сантименталност? Кое е повече женско, отколкото мъжко качество? Отмъстителност. Отмъстителност. Това ли отговаряш? Да. Даниела, да видим. Сантименталност. Нямаме съвпадение. Петре? Сантименталност. Илиана, да видим. Суетата е заложила Илиана. Нямаме съвпадение. Мартине? Сантименталност. Сигурен ли си? Убеден. Видя ли, че другите изгоряха?
Сантименталност, правилно 10 точки. Диана, не бързай, когато ти кажа да дигнем картончета тогава. Знам, че се радва, че отговорил правилно, но остави ме да го пека още малко да го пържа, да се изнервя той. Добре. Въпрос номер 2. Петре, започваме с тебе. Всичко е наред, момчета, така че никой не е дръпнал с много. Чуй въпросът. Допустимо ли е в секса да присъства известна доза агресивност, приятелю? Кютек, шамар, ритник, удар с палка, белезници. Говоря ти широка тема. Разбира се, че да. Не е допустимо да присъства агресивност или само ако и двамата партньори са съгласни на това. Не е допустимо. Недопустимо. Иляна е малко по-разкрепостена от тебе. Ако и двамата са съгласни на това, тогава... Да ми беше казала. Еми вече ти каза до вечера, смятай, значи опитайте да знам. Мартине? Не. Ти си голяма шматка и ти каза. Не дей така, бе. Жената е готова, бе. Диана да им. Само ако и двамата са съгласни. Да знаеш ти, че жената е, ако решиш, нали? Да. Так? Аз го разбрах, но все пак, нали, ако може... Да, бе, разбрахте, чуй сега. Допустимо ли е в секса да присъства агресивност? Агресия, да. Разбира се, че да. Тоест, разбира се, може да присъства. Да, от всички въпроси, това казвам. Разбира се, че да. В смисъл, кое е по-точно? Ти не чуваш. Чуй. Дани, аз ще му обясня. Слушай внимателно така. Допустимо ли е в секса да присъства известна доза агресивност? Вариантите са. Разбира се, че да. Втори вариант. Не е допустимо да присъства агресивност или само ако и двамата партньори са съгласни на тази агресивност. Третото. Само ако и двамата. Това отговаряш, вече последно няма да връщам. Дани да видим. Само ако и двамата 10 точки. Ей, голямо, изпотихме се тук и тримата се изпотих. Добре, въпрос номер 3. Мартине, готов ли си? Сигурен ли си? Абе, ти е убеден, ама... Как ще се почувства твоята половинка Диана, ако в редки случаи ти я ревнуваш? Може би не са редки. Може би непрестанно я ревнуваш, Диана. Значи, ще се почувства поласкана, но значи, що ме ревнува, значи той държи на мене, обича ме, аз сега още малко ще му изневеря и после ще се върна. Пример. Втори вариант. Обидена, тя ще се обиди на това, че ревнуваш. Или малко нервна. Ще се изнери от това постоянно къде отиваш, какво правиш, кой беше този и така нататък. Нервна. Какво? Нервна. Видя ли, че не си сигурен? Няма да видим. Поласкана. Нямаме съпадение. Петре. Поласкана, казвам аз. Това избираш? Да. Да видим дали е вярно. Поласкана носи 10 точки на Иляна и Петър. Добре. Так. Ще извиняваш пак. Няма какво да се извиняваме, чуй въпрос. Как ще се почувства Даниела, ако в редки случаи, в някакви случаи ти я ревнуваш от някого, от нещо там, не знам какво. Поласкана, той ще се зарадва, що ме ревнува, значи ме обича. Втори вариант, малко ще се изнери от това нещо, дето постоянно се питаш къде беше, що беше това, не? Или трети вариант, ще се обиди на твоята ревност. Втори вариант. Малко нервна. Да. Дане да видим. Поласкана, ще се зарадва Дани, че обича, що ме ревнуваш. Али сега обяснявай, жената не е виновна. Чуйте сега въпрос за 25 точки. Так, внимай, мене гледай сега, приятелю, той е най-важният въпрос за 20 точки. Колко чифта обувки имаш? Един чифт. Един. Да. 2 чифта. Нямаме съвпадение. Петре, колко чифта обувки имаш? 2 чифта. Това отговаряш. 2. И няма да видим. 5 чифта. Нямаме съвпадение. Марто? 3. 3. Диана да видим. 3 чифта, 25 точки. И така, шампиони в днешното издание са Диана и Мартин от Монтана с 50 точки. Айде, заповядайте при мен на сцената. Аз ще напомня, както винаги, телефонът ни за връзка 0889 329532 и нашият имейл адрес gorchivo@btv.bg. Ето ги шампионите, аплодисменти за тях. Започваме с наградите. Първата е дигитален фотоапарат Samsung. Заповядайте. Дамата. Така ли? Парите на кого да ги дам? Втората награда 300 лева кеш. Пак на дамата. И ще следва. Заповядай.
Добре, обаче тази трета награда е за двама ви. Това е уикенд за двама, ваканционно селище, елените, починете си хубаво, приятно изкарване и там обмисли, мадама, обмисли това да трябва да свършиш там. Не са баби. Също така, за дамата прекрасно перено коле, пак за дамата. Ако искаш да и ти го носи от време на време, но както и да е. Добре? Силвия, благодаря ти. Заповядай, Яна. А за теб и другите господа се подкрепите. Тая вечер се представите добре. Шоколад изделие на фирма Поеда. Сега целув. Горчиво. Това е. Довиждане, до нови срещи.